Меди и Лана Дел Рей. Не мога да повярвам, но това беше много емблематична поръчка и я приех с удоволствие. Не знам как, но докато рисувах дизайна за този стикер, в главата ми зазвучаха едновременно и Меди и Лана. И с най-добрата ми приятелка направихме визуална и звукова репрезентация, както чувах гласовете в главата ми, докато рисувах. Стига толкова излагация и компромати, сега ще ви обясня как направих това забележително до възможно. Само ако Лана знаеше с кого прави дует, ще да бъде много по-ласкава. За да си представя дуета максимално добре, нямаше как да не им направя по един микрофон в ръка. Даже Меди има екстра аксесуар – тузарски часовник. След като си направих контурите, продължих с основните цветове на кожата, косите и дрехите. За най-лесно избирам опцията Clipping Mask в Procreate и просто наслагвам светосенки. Може да ми напишете в коментарите дали искате подробен туториал как отцветявам дигитално, ще се радвам да ви обясня по-подробно. И човек е добре да живее, рано или късно трябва да използва плот. За жалост плотера може само да ги изреже, но не и да ми ги подаде в ръката автоматично, така че трябваше да ги изчегърти от подложката. И ето как се получи стикера с Меди и Лана. Пишете ми кое друго емблематично дуо бихте искали да видите.